Здравейте, приятели! Гледаме златото. Днеска датата е 7 май и в момента виждам, че златото върви в пета вълна по вълновата теория на Елиот. Като ето сега ще ви покажа, ето тук ясно имаме една първа вълна, имаме една ABC корекция, която е втора вълна. За да разберем, че това е втора вълна, тя трябва да отговаря, ако пуснем корекцията на Фибоначи, трябва да отговаря на ниво 50 и на ниво 61,8 или 76,4. По принцип най-силното ниво е 61,8, но в момента тя отговаря на ниво 50. Ето тук виждате, ето тези опашки са около ниво 50, така че вече знаем, че това е втора вълна. Имаме след това една трета импулсна, виждате, една трета дълга импулсна вълна. След това цената започна да прави четвърта вълна, която винаги се явява под формата на фигура на техническия анализ. Като тук фигурата е фигура Вимпел, виждате я. За да определим, че това наистина е четвърта вълна, трябва най-ниските точки, т.е. трябва корекцията на тази вълна трябва да ни достига до нива 23,6 или 38,2 от корекцията на Фибоначи. Сега ще ви покажа и това. Ето тук виждате, ето тези опашки на тези свещи отговарят на ниво 23,6, като след това цената продължава да се катери. Виждате и алигатора, и той също се катери нагоре, цената е върху него. И в момента имаме ето тук пробив на тази фигура и в момента цената чертае пета вълна. Движи се по модел на вълна 5 според вълновата теория на Елиот. И това, което аз очакваме, тази вълна 5 да спре някъде ето тук, където ще бъде резистанс на ниво 76,4 от корекция на Фибоначи, построено на цялото предходно нисходящо движение на цената на златото, като това ниво е на стойност 4798 долара, като след това цената смятам, че ще направи една по-дълбока корекция, ABC корекция, вече ще направи ABC корекция на цялото това движение от 5 вълни. Ето сега ще ви покажа H4. Ниво 76,4 от корекцията на Фибоначи. Така че очаквам до края на тази седмица цената да стигне до 4798 долара. Там да намери силен резистанс и след това да направи по-дълбока ABC корекция, вече на цялото това движение, импулсно движение от 5 вълни. Тоест 5 вълни импулс и корекция, 3 вълни. Ще видим какво ще стане.